Здравейте, аз съм Елена Кирилова. Вие сте с предаването Апдейт по Bloomberg TV България. Както стана ясно вчера, в днешния епизод на предаването ще бъдем внимание на една от най-интригуващите технологични новини от последните дни. Става въпрос за първичното публично предлагане на Reddit, което изстреля акциите на компанията. По традиция обаче, преди това, в този ден ви срещаме с любопитни нови платформи, обещаващи стартиращи компании. Ето защо тази седмица сме ви подготвили кратък видеоматериал. CoVariant, 7-годишна компания за роботи с изкуствен интелект, която работи с търговци на дребно и доставчици на логистични услуги в областта на облеклото, на здравето, красотата и фармацевтиката, наскоро обяви нов модел на роботизирана основа. Той ще даде на роботите подобна на човешката способност да разсъждават, да взимат интелигентни решения и възможност за по-дълбоко докосване до физическия свят. Нека научим повече от съоснователя и главен изпълнителен директор на компанията Питър Чен. Все повече говорим за хуманоиди и роботи в това предаване. Вие работите по софтуера, не по хардуера. Какъв е подходът на CoVariant? CoVariant прави GPT в роботиката. Представете си, например, един мозък с общо предназначение, който може да бъде поставен във всякакъв роботизиран хардуер, за да му даде възможност да вижда света, да мисли за това, което става наоколо и да взема интелигентни решения. Тук имаме голяма разлика спрямо традиционната роботика, в която машините са програмирани да извършват еднообразни действия отново и отново. Днес това не се вписва в работа в складовете в производството, където има постоянни промени. Уникалният ни подход е в това, че не правим някакъв специален изкуствен интелект, който може да решава една задача. Ние подхождаме по подобен начин, както подхождат големите езикови модели. Чатбот на езикова основа. Това е един модел, използван в много случаи. Вие обаче не контролирате хардуера, например Тесла. Не знам какво мислите за програмата им Optimus, но те разработват и двете, и хардуера, и софтуера. Те могат да работят на място сами. Какви са рисковете и ползите, за да се насочиш само върху софтуера, ако направите и специален хардуер, който да отговаря на него? Първо Optimus, ние смятаме, че това е изключителна програма за роботи. Вграден е чудесен опит и много бързо го направиха. Ние вярваме, че не може да има само един вид хардуер, който ще управлява роботиката в бъдеще. Физическият свят е много разнообразен. Няма как да има само един софтуер и само един хардуер, който да се използва навсякъде. Вярвам, че ще има много роботизиран хардуер. Заводите някои ще са в хуманоидна форма, други в индустриална, трети в мобилна. Например, роботите, които ще работят върху всички останали. Всички тези различни роботизирани хардуерни форми ще трябва да разбират един и същи физически свят. CoVariant прави точно това. Същия мозък, който може да позволи на различен тип хардуер да разбере физически свят. Оставаме на вълна изкуствен интелект. Служителите проявяват все по-голям интерес към въвеждането на изкуствен интелект в работния процес. Работниците имат желание да бъдат обучени и да боравят с AI и осъзнават, че технологията ще промени трудовия процес по по-ефективен начин. Това показват данните на мащабно проучване на Adecco Group, проведено сред 30 000 души в 23 държави. За него разказа изпълнителният директор на Adecco България Надежда Василева в ефира на предаването в развитие. Въпреки това, изследването отчита, че служителите намират така наречените меки умения като нещо, което не може да бъде заменено и по-значимо от способността за боравене с изкуствен интелект. Инвестират ли българските компании в тези умения и какво още можем да научим от проучването? Вижте сега. Данните са от мащабно представително проучване на Adecco Group и е проведено сред 30 000 души в 23 държави. Изследването показва мнението на служителите и как те усещат промените в пазара на труда и най-вече с фокус от гледна точка на изкуствения интелект.
И мнението на служителите е, че има много голям интерес от тяхна страна по отношение на въвеждане на изкуствения интелект, любопитни са и имат желание да бъдат обучени как AI да навлезе в тяхната работа и осъзнават, че техният работен процес ще се промени и ще бъде по-ефективен. По-интересното е по отношение на темата дали изкуственият интелект ще отнеме работата на всички нас. Всъщност служителите смятат, че меките умения са по-важни от уменията ни за използване на AI. И те никога няма да важността на човешките умения никога няма да изчезне. Кои личностни умения имаме предвид? Говорим за емоционална интелигентност, съпричастност, активно слушане, междуличностно общуване. Служителите казват, че ще останат така с по-голяма важност от изкуствения интелект. Затова е много важно компаниите да инвестират в обучение към служителите си, не само в работата как да се използва изкуствения интелект, но всъщност и да продължат да инвестират в развитието на личностните умения на служителите, за да може не изкуственият интелект да ни замести, а по-скоро чрез изкуствения интелект да станем едни още по-добри професионалисти. Правят ли го българските компании? Инвестират ли в така наречените меки умения? Има много работодатели, които имат всяка година програми за развитие на служителите си, дали било то редови служители или служители, които са менеджери. Все още комбинацията на личностни умения с изкуствен интелект е въпрос на развитие и все още има работодатели, които така те първо планират как изкуственият интелект да навлезе в техните обучителни програми, но със сигурност компании, които се затрудняват с намирането на служителите си, компании, които виждат, че няма да могат да намерят точно този опит в даден кандидат, осъзнават, че трябва да инвестират в настоящите си служители, за да могат да ги така, да им помогнат да бъдат по-добри в работата си. И как по-конкретно се придобиват тези меки умения? Как се обучават служителите на личностните качества? А личностните качества могат да бъдат развити както в обучения, които са с ролеви игри, чрез различни сценарии, които се развиват, чрез бизнес кейсове, които могат да се използват, с правилното връщане на обратна връзка, с обсъждане за ясен план за кариерен път на дадения служител. Има много механизми, чрез които могат да се развият личностните умения, но наистина е много важна интеракцията. Тук ролята на HR менеджерите, на HR служителите е много важна. Обученията на менеджерите как да развиват хората си, както и самите хора, как да бъдат проактивни, да търсят обратна връзка за ежедневната си работа от работодателя. Дойде време и за неделния ни разговор. Както вече споменах, днес в фокуса на предаването ще е социалната мрежа Reddit, която тази седмица излезе на борсата. При мен вече е Милен Симеонов, който е редактор в Bloomberg TV България. Здравей, Милена, и добре дошъл. Здравей, Ели. Няма как да не обсъдим най-горещата новина от седмицата, именно Reddit и нейното IPO. Това е първата социална мрежа от 2019 година насам, която се листва на борсата, първата след Pinterest. Така че какво показа IPO-то? Беше ли успешно? Определено можем да кажем, че беше успешно, като цените на акциите на Reddit скочиха с цели 48% в рамките на листването, след като тя го оцени в горната част на пазарния диапазон, за да набере така желаните 748 милиона долара. Всъщност можем да определим това IPO като четвъртата по големина в САЩ тази година, като скокът на стоеността на акциите на Reddit на първия им ден на борсата напълни портфелите на потребителите на социалната мрежа, които получиха необичайната
тяхната възможност да купуват книжа на цената от първичното публично предлагане. Сред печелившите се оказаха и дългогодишни инвеститори, които се възползваха от възстановяването на оценката на компанията. Всъщност, да, голямото притеснение преди IPO-то беше точно колко ще достигне оценката на Reddit. Какво се случи в крайна сметка? При цена на затваряне от $50.44, Reddit има пазар на стойност от $8 милиарда. Като се включат опциите върху акции и ограничените акции, оценката на компанията се доближава до цели $9.5 милиарда. Или поне това показват документи, подадени от самата компания към комисията по ценните книжа и борсите на Съединените щати. Това е с около $3 милиарда повече от оценката и при продажбата на акции във вторник и малко по-малко от сумата от $10 милиарда, която беше достигната при последния кръг на финансиране, който Reddit направи през 2021 година. Нека обаче обърнем поглед към тези, които спечелиха от IPO-то, и те не бяха никак малко. Какво обаче получиха служителите на компанията? Ти спомена, че те са имали възможност да купят акции. Всъщност близо една трета от продадените 22 милиона акции в рамките на IPO-то бяха собственост на директори на Reddit и на нейни служители, които получиха общо цели $228 милиона при цена от $34 за брой. Според документи, подадени до регулатора, главният изпълнителен директор на компанията Стив Хъфман трябваше да продаде 500 000 акции при листването, докато главният оперативен директор Дженифър Лон планираше да се раздели с 514 000. Предвид ръста, който отбеляза компанията в четвъртък, оставащите лични дялове на Хъфман и Лон се увеличиха съответно с 210 милиона и с $81 милиона. Добре, кой обаче се оказа най-големия печеливш от това IPO? Всъщност най-големият печеливш е фамилията Newhouse, чиято компания Advance Magazine Publishers ще продължи да държи около една четвърт от Reddit, като гигантът направи първоначалната си инвестиция в Reddit още през далечната 2006 година. Тази инвестиция от $10 милиарда на времето сега всъщност е на стойност от цели $2.1 милиарда. Добре, хубаво да споменем и част от другите инвеститори. Един от тях е Сам Алтман, лидера на OpenAI. Той се очакваше да бъде един от най-големите печеливши в рамките на това IPO. Случи ли се това? При цена от $34 инвеститори като китайския гигант Tencent, Fidelity и Сам Алтман от OpenAI, за когото ти спомена, както и Advance Magazine Publisher, за които споменах малко по-рано, са сред онези, които ще загубят около $286 милиона от своите дялове, които са придобити за $42.47 и $61.79 на акция. Ръстът в четвъртък сви комбинираната загуба от тези два рунда до $42 милиона, сума, която вероятно ще бъде компенсирана от възвръщаемостта от по-ранни инвестиции в Reddit на изходни цени. Според документите, които Reddit е подала, сред другите големи инвеститори са VY Capital, Quad Capital и Tacit Capital. Един от най-важните въпроси, които се задават на инвеститорите, обаче какво е финансовото представяне на Reddit в момента? В момента компанията има около 73 милиона дневно активни потребители и над $800 милиона приходи, което е един значителен успех за нея. Въпросът е, че все още не е генерирала годишната си печалба. По-голямата част от приходите идват от реклама, но компанията обръща поглед и в други посоки, в търсене на други източници на приходи. Миналата година, например, тя стартира бизнес с лицензиране на данни. Като всъщност една от последните големи новини около нея беше, че е сключила сделка в тази област не с кого да е, с технологичния гигант Google. Да, доста солидна сделка, която ние коментирахме включително в Бизнес Старт. Всъщност Reddit искаше да се лисне доста отдавна. Какво я спрял? Минаха години в крайна сметка. Всъщност Reddit имаш амбициите да се лисне преди повече от 2 години. Фактът, че това се случва чак сега, отразява възходите и паденията на пазара, като компанията подаде конфиденциално документи за IPO още през 2021 година. Тогава листванията на борсите в Съединените щати поставиха рекорд за всички времена от $339 милиарда, показват данни събрани от Bloomberg. Като тогава листванията в САЩ се сринаха, достигайки едва $26 милиарда миналата година. Важно е да спомена, че предлагането на Reddit повишава общата събрана сума от IPO на американските борси тази година до около $8.800 милиарда, което е една доста внушителна сума. Тоест имаме увеличение с около 152% спрямо същия период на 2023 година. Все пак има ли някакво предимство от това, че Reddit закъсня с IPO-то?
Едно от предимствата на бавния път на Reddit към публичния пазар е, че ентусиазмът за революцията на AI продължава да нараства и то с пълна скорост. Именно той стои в основата на предложената от Reddit стойност за инвеститорите. Виждаме ентусиазма на инвеститорите за компании като Nvidia, които правят рекордни борсови ралита. Тук може би добре да споменем каква точно е връзката на Reddit с изкуствен интелект и какво точно тя обещава на инвеститорите. Reddit разполага с огромна база данни, с които могат да се обучават модели с изкуствен интелект. Чуха се дори крайни изказвания, че компанията е готова да се продаде за изкуствен интелект. Истината е, че лидерите на Reddit виждат следващата фаза в развитието на компанията в това, че тя може да използва своите огромни масиви от разговори в своите форуми като материал за обучение на инструменти с AI. А въпросът е, че като укрепи големи езикови модели, Reddit също така може да саботира собствения си потенциал в сферата на рекламата, а също така и отношенията си с потребителите, на които тя все пак залага в името на развитието си. Тези отношения са в основата на стойността, която компанията генерира, така че въпросът е наистина деликатен за нея. Самата Reddit признава и, че в документите за IPO-то, че промените в алгоритмите на интернет търсачките и динамиката на този фронт биха могли да имат негативен ефект върху трафика към платформата, съответно и върху целия и бизнес. Тоест компанията има да взима доста сериозни и доста трудни решения от тук насетне за това откъде ще генерира приходи. Какви сигнали обаче даде IPO-то на Reddit за американския пазар на първични публични предлагания? Със сигурност даде едни доста добри сигнали, като във вторник имаше друго много важно листване на компанията Astera Labs. Нейните акции записаха 78% ръст в рамките на IPO-то, като всички тези новини подсказват за обещаващо пазарно бъдеще за други кандидати за листване. Очаква се на борсата да излезе подкрепеният от Microsoft стартъп за сигурност на данните Rubrik, както и компанията за здравни плащания Waystar Technologies. Да, очакваме още IPO-та, естествено, за да видим как се движи американския пазар. Да хвърлим обаче поглед и към Европа. Какво се случва с IPO-тата на Стария континент? Има ли раздвижване? Пазарът на първични публични предлагания в Европа бележи най-силният си старт на годината от пандемията насам, като новите върхове на цените на акциите и перспективите за намаляване на лихвите предизвикват надеждата за устойчиво възстановяване на листванията. Компаниите са привлекли около 3 милиарда и 200 милиона долара от IPO-та в Европа от началото на януари месец насам. Сумата е над двойно по-висока спрямо същия период на миналата година, като това насочва пазара към най-доброто първо 3 месече от 2021 година, показва данни на London Stock Exchange Group. Очевидно, нещата за IPO пазарите и в Европа, и в САЩ се успокояват и всъщност имаме доста обещаващи сигнали, които ще следим. Което е чудесно, естествено, следим технологичните IPO-та в апдейт. Благодаря ти много, Милена, за приятния разговор. И аз благодаря. А мой гост беше Милен Симеонов, който е редактор в Bloomberg TV България. Продължаваме с още любопитни новини от изминалата наситена с технологично съдържание седмица. Тази седмица най-големият американски производител на чипове за компютърна памет, Micron Technology, даде изненадващо силна прогноза за приходите си на фона на засиленото търсене на хардуер за изкуствен интелект. Нека разберем повече от коментара на Питър Елстрюм. Micron съобщи резултатите си. Анализаторите очакваха към 5,9 милиарда долара приходи. Вместо това компанията прогнозира 6,4-6,8 милиарда долара приходи. Това е много, защото пазарът на чипове памет, на който работи Micron, наред с Samsung и Hynix, е в лек спад от известно време. От известен брой 3 месеца хората очакват поврат, който не идва. Това е защото традиционните пазари като смартфони и персонални компютри бяха в спад. Но Micron изненада инвеститорите с начина, по който се възползват в момента от търсенето на изкуствен интелект и как очакват в бъдеще да им помага. Директорът Санджей Мехрота каза, че очакват доста добре да се възползват с напредване на търсенето на изкуствен интелект, както е в момента. Корпорацията, особено OpenAI, Microsoft и останалите инвестират много пари във всякакви чипове за изследванията си за изкуствен интелект. Това повишава ли оптимизма за пазара на чипове? Категорично. Тук в Азия Hynix определено се възползва от това. Hynix е друг важен играч на пазара на HBM.
чипове с висококачествена памет, които силно поемат нагоре, защото са като чиповете на Nvidia. А тя е най-скъпата компания за чипове на света в момента. Няколко трилиона долара. Понеже HBM, чиповете на Hynix и Micron се интегрират с тези на Nvidia, търсенето е много силно. Затова акциите на Hynix се повишиха доста тази сутрин. Също и акциите на Samsung. Акциите на Micron се търгуват с около 15% повишение след затваряне. Забелязваме общия оптимизъм около сектора на чипове, който беше в спад, особено при паметите, сега да се възстановява. Винаги обаче има обратни течения. През нощта излезе новината, че САЩ може да разшири санкциите срещу Huawei. Това ограничава амбициите им. Да, това е малко препятствие за индустрията на чипове и също така представлява възможност. САЩ и Китай се състезават в много посоки на политическия фронт и в технологиите вниманието им е насочено към чиповете, защото това е основата на всичко, което бихте развивали, включително сложни оръжия, наред с изкуствения интелект и технологиите, които може да се използват по най-различен начин. Източници ни казаха, че САЩ е готов с нов списък мерки срещу компании, които са свързани с Huawei, голямата телекомуникационна компания в основата на технологичното развитие на Китай. САЩ може да реши да включи в черен списък редица компании, които помагат на Huawei в разбойната дейност, включително Swisher, PST и може би дори и Sea Carrier. Може да се появи такъв черен списък, защото той създава възможности. Защото технологичната верига на доставки се разкъсва и трябва да се създаде капацитет на много различни места, както става сега в Съединените щати. Чухме, че САЩ може да даде на Intel 20 милиарда долара стимули, за да се прави чипове в Америка. Тук Япония става същото, както и в Тайван и Южна Корея, така че има възможности на фона на геополитическите напрежения. Intel пък ще получи 8 милиарда и 500 милиона долара под формата на безвъзмездни средства и 11 милиарда долара под формата на заеми от Съединените щати. С тези средства компанията цели да финансира разширяването на своите местни заводи за полупроводници. Том Маккензи разказва повече по темата. Това не е противопоставяне на Китай, но опит просто да се направи местен сектор за производство на чипове много по-жизненоспособен. Да, и да се гарантира, че Съединените щати са малко по-уязвими. Малко по-зависими от тези основни доставчици на чипове в Азия. TSMC, например в Тайван, но също и Samsung в Южна Корея. Става въпрос за изграждането на вътрешната индустрия. Законът за чиповете от 2022 година наистина дава резултат. Заделят се безвъзмездни грантове и заеми на стойност 100 милиарда щатски долара. И сега Intel взема най-големия дял от тези субсидии и заеми. 8,5 милиарда щатски долара грантове и около 11 милиарда долара заеми. Intel казва, че това наистина ще помогне. Те инвестират 100 милиарда щатски долара на американския пазар. Строят фабрики и леерни в Охайо и в Аризона. И тези грантове и заеми от Министерството на търговията ще помогнат на този инвестиционен тласък, докато Пат Гелсингер, ръководител на Intel, се опитва да изгради такъв капацитет в Съединените щати. След като направихме обзор на всичко интересно и актуално от света на високите технологии, времето ни в апдейт за тази седмица изтече. Ще се видим отново следващата събота и неделя в 19.30 часа, а сега останете с програмата на Bloomberg TV България.